Здравейте на всички, аз съм Знака Хикс. Извинявайте, обаче малко съм Хремов. И реших да поразнообразя, като правя влогове. Но ще се опитвам и игрички да играя. И така. Сега в този влог ще говорим за видовете клиенти. Чакайте да си правя слушалките. Тя се предогледавам. Още казвам на монитора. Обаче трябва камерата. Да, така, надявам се да е по-добре. Включени ли са? Включени ли какво очаквате? Включене. И така, значи аз като съм ходил на работата на майка ми, там видях какви ли не видове клиенти. Първите са редовните клиенти. Те са всеки ден идват при същият сервитьор или продавач, каквото и да е, и пият по едно и също нещо, или само по кафе, или още по едно кафе, или още по едно кафе, и така докато не изпият всички кафета. Също така. Вторите видове клиенти. Трябва да почнем да се записват сценарии. Вторите видове клиенти са да. Обирджиите. Значи те... Нямам думи за тях, обаче те просто си влизат в магазина, вземат си за пиене и ядене всичко, каквото има, и после се изнасят като пърня. И така че и не си плащат. И накрая ти трябва да й платиш това, което са си го купили, вместо да те да си го платят и да си спокойни. Третите видове клиенти, че не виждате от Five Nights at Freddy's 4. Обаче те са яките студенти. Те винаги са усмихнати, радостни, стига да са си взели изпита. И през цялото време чувате из цялото кафе, че само за техния изпит, какви оценки ли ще имат и така. По едно време ще стане досадно, но поне за качичките те ще се... карайте. Ако сте по-големи, ще ме хванете. И четвъртите клиенти, които са, те са... бяха бяха така наречените певци. Те из цялото време пеят из кафенето, обаче все пак и те са готини хора. Петите, последните.
Мисля. За готините таксиметрови шофьори. Те ще пият по едно и обаче като се изнесат, понеже остават бакшиш. 2 лева повече. Това беше всичко от този клип. Надявам се да ви е харесал. Споделяйте, харесвайте, абонирайте се на мен и коментирайте. Чао, чао!